приятели! Много се радвам, че тази вечер сме заедно. Изключително рядко правя лайфове, особено по това време. Но днешната тема е супер специална и аз съм с един човек, който познавам от години, който оценя много и с който винаги така ми е приятно да говоря. Казвам добре дошла на Ирена Релевска-Бартън, моята първа официална учителка по ТЕС. Страшно съм щастлива да сме заедно. Добре дошла, Ирена. Моля те, аз съм сигурна, че няма човек в моята аудитория, който не е чувал, не те познава, но пак така не те представи се с няколко думи. О, Гери, благодаря ти. Аз се надявам, че да има някои хора да не ме познават, но благодаря ти за поканата и за това, че можем да си говорим за нещата, които обичаме. Наистина, ти си дошла преди повече от 10 години при мен, ако правилно помня. Повече мисля. Да, и окей, с две приказки. Аз съм преподавател по пренареждане на матрицата, по ТЕС, разбира се, по пренареждане на матрицата. Автор съм на една книга, отново базирана на ТЕС, настрой подсъзнанието си за изобилие. И по някаква магия, ето я самата книга, по някаква магия, надявам се твоята аудитория да е запозната с твоята книга, по някаква магия. Нашите две книги излезаха с 2 месеца разлика. Просто аз трябваше да я забавя малко, защото трябваше да се прибера в България. Аз живея в Великобритания. И де-факто бяхме при едни и същи издатели. Или не, може би не бяха. Но с други думи, някаква магия ни подреди тая синхроничност, която сигурно нашата страст по ТЕС ни събира така и ни пали. Много ми личи, вероятно. Знаеш ли, преди доста време, независимо от това, което ние с теб си говорим тук, се запознах с една жена и нещо си говорим за събития, за някакви неща и тя ми каза: Гери, идеята ни беше как сме се намерили, тук сме се събрали и тя само казва: Гери, Господ е събирач. И на мен това много ми лепна като фраза и винаги, когато се сетя за това нещо, винаги се усмихвам, така че казвам ти го и на теб. Нали? Някой не е разбрал. Господ на мен ми прави най-добрите ученици. И ти си много, много се гордея, разбира. Благодаря. Ние започнахме, аз тук съм винаги подготвена. Няма да плашим зрител, няма да го плашим, но имам една така идея. Имах идея как да започна, обаче искам малко да променя и да те питам, защото ние точно преди да се включим на живо говорихме за това. Кажи ми, кое най-много ти харесва в ТЕС? След малко и за матрицата ще те питам, обаче кажи ми за ТЕС. Ние така започнахме. Лично за мен това е лекотата, с която настъпва промяната. И че промяната е толкова осезаема, т.е. усеща се, телесно се усеща. И просто все едно мозъкът ти се изчиства и прояснява ти се онова, което за емоционален човек като мен, емоциите ме тресат. Аз съм дълбоко емоционална, баща ми е бил силно емоционален. Изобщо емоциите са нещо, че така сме направени. И не съм намерила, няма друго средство, което толкова с такава лекота и нежност да променя някакси така не просто да маха негативното, обаче отвътре да бликне цялото умиротворение, дето е възможно, и цялата космическа любов, с която е направен света. Ето това е нещото, което просто неспирно ме удивлява, непрекъснато го виждам и може би заради това съм толкова запалена, защото и в клиенти, и в ученици, и те така веднъж като го усетиш, веднъж когато си решиш някакъв свой проблем и просто си зарибен, харесва ти и си казваш: леле, това просто трябва да го знам. Поне аз така направих, когато го открих, те като го почувствах, защото, нека само да кажа, ако може да обясня, аз съм имала много стресираща работа и това ме отведе до ТЕС.
не съм имала някакви съществени проблеми или някакви травми. По-скоро обратното. Чудила съм се как да направя живота си по-хубав, по-добър, по-малко стресиращ, така че да мога да му се наслаждавам повече, защото по всички правила просто аз нямаш, честно, нали, няма от какво да се оплача. И често и при мен така идват хората. Казват, аз нямам някакви, кой знае какви проблеми. Обаче в момента, в който понаправят тест или изкарат семинара и все едно, че са се свързали с най-съкровенното тяхно аз, по начин, по който друг път не са могли да го направят. И това, например, имах един морски капитан на голям траулер, на голям кораб, който се появи заедно с съпругата си и ние всички, цялата група, нали, така леко се закачаха с него и казаха, че той е тук заради жена си. И наистина той признава, нали, той ми даде обратна връзка. Може би точно неговата обратна връзка и това, че беше оградил как ще използва тест за в бъдеще и как това е средство, което му носи светлина, повече светлина. Може би това мене ме докосва и не знам, и вероятно грейналите очи на моите ученици в края на семинарите. Това помага доста. Аз се замислих така, като те слушам. Това, което аз усещам, когато правя тест, когато споделям за тест, когато стигнем до добър резултат, е лекота. Лекота. И не знаеш колко може да ти е леко, да, когато ти е много тежко. Защото ти си свикнал с тежко ми е. Нищо ми няма, ама не съм окей. И това е нещо, което много често чувам. Да. И когато съблечеш тези 10 ката грижи, емоции, позволиш си да почувстваш и се освободиш от тази негативна емоция, повече от една обикновено, тогава усещаш колко леко може да бъде. И за мен да чуя твоето обяснение, нали? Защото ние всички възприемаме нещата по различен начин. И сега искам да те върна малко към днешната ни тема, която е темата за вътрешното дете, за раните от детството. Това е една интересна тема. Кажи ми, кое теб те доведе точно до тази тема? Ти правиш много неща, но кое конкретно те провокира да говориш за тази тема? Накратко, когато хората завършат тест, 3-дневното обучение по сертификационно по тест, те просто имат друго излъчване, друго изражение, друг светоглед. И това е защото по време на семинара те работят върху скелетите в гардероба, аз така им казвам. Работят върху това, което им е натежало. Има практики, има групови, има индивидуални практики, не са кой знае колко много, но те дори практикуват с други като тях, неопитни, учещи се в момента практици. И въпреки това, резултата е просто неописуем, много добър. И това е благодарение на тест, който ги отвежда, има тази способност да ги отведе точно до ранните детски травми. Тези, които абсолютно всички хора имат. И вероятно, твоята аудитория сигурно е ходила, може би, на констелации, на семейни констелации. Това е много популярно в България, не толкова тук в западния свят. Сигурно са чували как трябва да се оправят отношенията с баща, с майка, да намерят помирение, да им простят. Нали, пък и на някакво ниво те са им простили, обаче ако на човек му е трудно да спре вътрешните обвинения към някой от родителите или към и двамата, или може би към тези, които са го отглеждали, ако не е отгледан от родителите си. Или ако не може спонтанно да му бликне благодарност и любов, особено ако те все още са живи, защото смъртта много променя нещата. Смъртта се едно ти заличава всичките
обиди огорчения, защото такива има. Това е интересна тактовка, аз не съм съгласна. Да. Но ако не можеш така спонтанно наистина да почувстваш любовта, да изпиташ благодарността, ето тук има заровено нещо. Нещо, което е скрито там във времето на детството. Точно тези скрити рани, за които ние не си даваме сметка. И не само това, те са такива, които диктуват поведението на хората днес. И аз така давам примера с, ако някой ви изпревари там, нали знаете, всички чакат на светофара в лентите, ако някой, нали, така изпревари на светофара и се метне отпред, 100 на 100 е някое малко дете, на което са му взели играчката или нещо са му дръпнали и то трябва да мине, нали, да получи своето. Така, ти даваш един пример с това. Много интересен, не се бях замислила точно от тази гледна точка. Но можеш ли да ни дадеш няколко конкретни примера, пък ако щеш и през споделяния от клиенти? Защото... Разбира се. Аз мисля, че ако разкажа случки с мои клиенти, това ще им помогне да разберат за какво говоря. Значи, сещам се, миналата година съм на йога ретрит, чудо на чудесата, където едната от йога водещите е моя ученичка по тест, но тук тя е шотландка. И тя обаче е коуч, психолог и ни събира, нали, за една такава сесия и изведнъж пред всички, нали, казва как е вървял нейния живот до ония момент, в който е срещнала мен на семинар по тест. И аз буквално, нали, ми пада ченето и викам: Малора, аз не знам. Аз не съм разбрала, нали, защото... тя с нея работи. Тя ми беше демо, защото в нея стоеше някакво убеждение, че тя е глупава, че нещо има, че е дефектна. Само защото тя страдала от ADHD като дете, имала трудности да се концентрира. И учителката по математика или там каквато е, вечно и се е карала. И я изкарвала, че е глупава, унижавала, нали се сещате? Не мога да изброя случаите, в които хора се чувстват малоценни, само защото нещо в училище се случило. Или защото мама или тата или двамата ми се карат заради оценките в училище. За това, че не съм си решил контролното, че не мога да си напиша домашното, че не мога да решавам задачите. И човека остава с някакво такова впечатление за себе си, което го мачка. Въпросната ми ученичка, тя имаше много големи предизвикателства в живота си, обаче излезе от тях не суха от вода, но много успешна. Тя пътува лети по света и ходи и преподава такива здравословни методи. Или пък имала съм други мои клиенти, които са добрите момичета, защото самата аз съм една от тези. Нали, те ще страдат от перфекционизъм, те ще бъдат много старателни. Една от тях, за която, нали, така ми избоява, тя не беше почивала. От 10 години в събота и неделя не е имала почивка. Значи тя е щастливо омъжена, майка на 2 прекрасни деца. И въпреки това, тя не може да се отпусне. Тоест, тя вътрешно, тя си дава зор и не почива. Защото когато... аз си питам, какво ще стане с тебе, ако се отпуснеш? Тя казва: това ще означава, че аз съм безотговорна, така както беше баща ми, който си правеше каквото си пожелае и не му дремеше за нас. И тя прави всичко възможно, за да не повтори. Тоест, аз никога... Това е ето такъв един обет, силно насочена решение, което е насочено към подсъзнанието, казва: аз никога няма да постъпя като теб. И ние изследвахме с нея по време на нашите сеанси отношението и с татко, и отношението и с майка. И какво е ставало вътре?
И нали, тя казва, аз много добре помня едно тъжно дете. Аз бях това тъжно дете, което стои само и гледа тъжно през прозореца, защото представете си, мама е тъжна и нищо не може да я развесели. А мама е тъжна, защото тате е алкохолик, държи се зле. И в интерес на истината в семейството просто бащата беше претърпял сериозна травма, физическа травма. И ето как се наслагват едни неща, които когато човек започне да изцелява в себе си дава разрешение да бъде такъв, той какъвто е, но също да види по-голямата картина за неговото семейство. Това дава прошка. В смисъл това отваря пътя за прошка. И ако ми позволиш просто да добавя, слушам те много внимателно и аз знам, че ти го включваш, но за хората, които все още не са навътре в темата, които може би ни слушат, на първо място за мен е, че ти осветляваш, че тези травми съществуват. През процеса човек стига до знанието, до осъзнаването, че те първо съществуват, второ е окей да кажа това съществува. Не просто, да, много ти благодаря за това уточнение, защото наистина не всички хора знаят как функционира ТЕС и че то е толкова мощно средство, което отваря пътечката към подсъзнанието, но също така и е терапията, лекува. Защото не е достатъчно да имаш само осъзнаването. То е задължително, то е първото нещо. Но ТЕС с такава лекота ти помага сам да стигнеш до това място. Не психолога или терапевта или учителя или преподавателя или такива хора като нас с теб да ти казват и ти се сещаш, да, това не е достатъчно. Не. Когато мислено започнеш да потупваш и следваш това, което отвътре спомените, които нахлуват, мислите, които идват, емоциите, които избояват в теб, всъщност ние ги утешаваме, т.е. ние ги успокояваме, потупвайки, защото те си имат тази възможност да деактивира стрес центъра в мозъка и да го успокои толкова осезаемо на телесно ниво. Той всъщност е психотелесна психотерапия. Едновременно когнитивна, но и едновременно психотелесна, защото използва такива биоактивни точки, каквито са акупунктурните точки, и това намалява стреса в тялото. Нали, аз съм обяснявала функцията, нали, на ТЕС потупването, как успокоява амигдалата, други центрове в мозъка се включват, които, нали, правят сравнение, че в момента няма нищо страшно и дават сигнал, изпращат и успокоителни хормони. За това е толкова мощен. Аз казвам, че приспивам хората с ТЕС. Той е мощен, защото изключвайки реакцията на стреса, който ние носим в тялото си, в ежедневието, ние можем да се отпуснем. И този стрес, който сме си носили дълго време, и хоп, тялото казва, защо съм се тровил толкова време? Точно така. Точно така. И ние можем да се отпуснем, но запазваме здравословните си реакции. Това, което ти винаги казваш на твоите семинари, тук просто ми се иска да го върна обратно, защото хората се притесняват. Те казват, аз искам да постигам повече, трябва да съм супер фокусиран, трябва да съм на педал, трябва това, трябва онова. И ние не им отнемаме това. Да, много хора се притесняват, че се фокусират върху негативното или че ТЕС може да те разстрои, да се разплачеш, припомняйки си някои неща. Пък даже има такива коментари, аз сега няма ли да го усиля, като потупвам върху негативното? Истината е, че то негативното няма да ви докосва, ако не беше вече там. Няма да резонирате с него, защото ние, хората, сме като един камертон. Ние сме енергия и съответно, когато тая енергия в нас резонира на другата енергия, на тъжната, на гневната, на енергията на срама или на не трябва да се показвам, на страха, ние
резонираме и реагираме и нашето подсъзнание, това му е задачата, да ни пази в безопасност. И И точно да ни затваря, да ни прави малки, да се отказваме, да не се отпускаме, а пък не можем да... Особено ако радостта ви идва на висока цена или ви е трудно да изпитвате радост с лекота или умиротворение или благодарност, забележите ли тези неща, че ви стават трудни или забележите, че концентрацията ви идва трудно? Нещо има отдолу в подсъзнание, което работи и ви пречи да бъдете 100%. Тая част, която ви държи в безопасност, или тази част, която все още преработва нещо, което не е готова да пусне, или което още много боли, или още много ме гневи, или още съм замръзнал в някакво разочарование. И за мен ключовите фрази, думи тук са обикновено аз това съм го преработил, то вече не ми е проблем. Да. И то казано с чувство, с емоция. Обикновено не искам да го погледна. Точно. Да. И другото, което по-скоро исках да споделя е, когато човек признава, че нещо му е тема, страх, разочарование, тъга, мъка, завист, хората не признават, че завиждат, т.е. това го слагам в кавички, но когато човек признава, че нещо му е тема, проблем, но не иска сега да работи върху него. За мен това е много силен сигнал, че тук се крие нещо, което ние не можем на сила да го отворим и да накараме човека да го изследва, но можем да подканим да обърне внимание на тази тема. Това при теб така ли е? Особено когато става дума за травмите. Значи, благодаря ти, че го повдигаш това нещо. Ето как хората сами си пречат или се самосаботират. Те мислено заявяват, че или съзнателно си мислят, че искат еди какво си, или заявяват дори пред терапевт или пред близките си, аз искам това. Но ако техните действия се разминават с делата им, това показва, че отзад също има нещо, което работи. И те могат да... има толкова хубави начини да се самосаботираме, да отлагаме. Наскоро правих една такава практика, много се забавлявах. Закъснях за нея с 5 минути, защото аз бях точно в отлагането. Нали, емоционално и психически бях с моята госпожица, не сега. Нали. И всеки си има такъв някакъв вътрешен саботьор или вътрешен бунтовник, който каза, ти ще ми кажеш. И може би трябва да използвам. Мой личен съвет е, че ако се осмелим да чуем, да се свържем с нашия вътрешен бунтовник или с нашия вътрешен саботьор и му дадем гласност, той може да ни отведе до мястото на травмата, до мястото, където сме били безпомощни, безсилни, беззащитни. И аз обикновено разказвам, повечето хора са чували за тези реакциите на стреса, към стреса, борба, бягство, замръзване, как хората се травмират, но много малко хора говорят за една четвърта реакция на стрес, която е на угаждането. И тя е много, много популярна за жени, защото като цяло те са физически по-слабия пол. Този, който исторически не е могъл да бяга, грижайки се за деца или просто защото са бременни, нали, като нападят племето там. Ти не можеш да дърпаш децата, но и начина за оцеляване е като се пригодиш, като се адаптираш, като угаждаш, като се грижиш. И съответно така хората, това е, искам да знаят, да помнят, да бъдат състрадателни към себе си, когато се уловят, че го правят. Или работила съм с много успешна, много привлекателна, харизматична млада дама, чието успех беше на цената на просто много висока цена, на бърнаут.
Защото в семейството е имало много неща. Много неща. Имало е, мама и баба са много избухливи, много бързо нали, палят. Тате е с разклатено здраве и трябва да се пази. И не смея нали, да се опълча на никой. Толкова е нестабилна обстановката и се утежнява от факта, че дядо е алкохолик и ако мама и баба му отвърнат, когато е пиян, това е груба грешка. И аз се научавам, че трябва да се харесам на всяка цена. И нали, тя е много харизматична. Тя е оцеляла благодарение на това нещо. Следвайки някакви вътрешни инстинкти, с които да успее да се адаптира към ситуацията в семейството, но цената за това нещо е бърнаут или не смееш да се конфронтираш или работиш до откат, не можеш да спреш. Просто ето това са типични травми от детството. Като говорим за травмите от детството, има ли някаква генерална разлика, може би да те попитам, между мъжете и жените? Тоест, редно ли изобщо да ги делим на мъже и на жени? Травмата е травма. И тя, нека така да го разкажем. От гледната точка на един малък човек, много лесно може да бъдеш травмиран. Защото според доктор Боб Скер, изследовател на травмата, двете условия за да се травмираш са да има опасност за живота ти и ти да се чувстваш безсилен в ужаса на тази опасност, нищо да не можеш да направиш. За един малък човек това е много лесно. Много лесно може да уплашите едно малко дете. И което е най-гадното, аз затова давах примера и с огаждането. Едно дете трябва по някакъв начин да оцелее, когато има избухливи родители или когато някой от родителите е с някакви проблеми, алкохолик или злоупотребява или още по-лошо. Аз съм имала клиенти, жени, чието тате бие мама най-редовно, нали, или пък двете се правим, преструваме се, че спим, когато той се прибира пиян, защото иначе ще ни бие, или детето трябва да дърпа татко да не бие мама, или сме толкова оплашени, защото мама е цялата в кръв, или още имала съм много, аз мога много да разказвам, трябва да ме прекъснеш по някое време, но това са такива травми, които са донесли огромен отпечатък. Когато има травма, няма значение дали си мъж или жена. Мъжете също огаждат, мъжете също премълчават и не се опълчват. Може да има много страшни майки. Те са източника на любовта, на закрилата, на спокойствието. И децата, за да оцеляват, трябва да намерят някакъв изход. Много лесно е да травмираш едно дете. И както се шегуват професионалистите, терапевти казват, каквото и да правиш като родител, винаги ще го травмираш. Нали? Просто го приеми. Да. Всъщност, да. И това е добър съвет за родителите. Сега не ви казвам, бейте си децата, но това е добър съвет, прави най-доброто, което можеш, защото така или иначе ще има оплаквания. Така да го нарека. Гери, моят съвет, особено към женската аудитория, която е много, нали, тя е по-пробудена, някакси повече се интересува от такива семинари и да подобрява живота си или някакси, когато много я заболи и стегне шапката, естествено, или е с паник атаки. На женската аудитория аз казвам, изцелете себе си, бъдете спокойната и щастлива майка, която е най-добрият пример на своето дете. Не бъдете майката страдалка или майката, която прави жертвите заради децата, обаче е дълбоко нещастна. Тоест, ако работят жените, просто нека и по друг начин да го кажа, търсили са ме майки, защото имат малки деца, които са неуправляеми. А те, малките деца, са неуправляеми.
Okay. Да бият се в детската градина, държат се агресивно с други деца, изхвърлят ги от детските градини. Изобщо настъпва драма голяма. Нали, освен ако, примерно, не става дума за осиновено дете. Нали, ако е нормално, желано, просто дете, което е чакано и няма някакви предходни травми. Когато работим с мама, когато мама се промени, когато аз използвам и пренареждане на матрицата и там сурогатно, т.е. дистанционно един вид потупваме и на детето или на травмата на детето, може би още при раждане, настъпва това чудо, което енергийната психология прави. Детето се променя, детето започва да става много такова любящо, послушно, мило, съобразително. Нали, аз му казвам чудо на чудесата, но който, ако сега има тук твои клиентки, които са го преживели това нещо, просто нека да оставят един плюс. Че когато са потупвали върху себе си, нещо е станало и аз с дете, и аз с мъж. И да. Ето това е съвета към мамите. Да, исках да добавя нещо тук и тръгна да търся плюса, така че предполагам, че не е било толкова важно. Ти споменаваш няколко пъти пренареждане на матрицата. Разкажи ни, моля те, за тези от нас, които не са опитвали до сега пренареждане на матрицата. Каква е разликата? Първо провокираш въпрос. Ако трябва да избираш между тези пренареждане на матрицата, кое би избрал? Не мога да ги разделя. Аз използвам и двете. И дори, макар че в началото работех само с пренареждането, защото това беше моята голяма страст, но нали, човек не трябва да бърка двете. Те са много различни, макар че са базирани и двете на тез и носят тая благина и тая магия. Но има някои неща, които матрицата не може да направи, а тез може. И има други неща, които в тез стават по-бавничко или по-тромавичко. А в матрицата просто човек, като затваря очи и все едно му блясва и той вижда каква е динамиката в неговата си семейство или какво прави, за да се самосаботира. Някакси просто моментално му блясват нещата и изкристализират му много лесно. И можем да потупваме и на останалите хора вътре. Значи, ако съвсем кратко, пренареждане на матрицата е нещо като водена от терапевта медитация. Той отвежда клиента си в някаква предходна случка, която го е засегнала. Така бръкнала му е дълбоко. И клиентът иска да я преработи с потупване и иска да излезе не просто изцелен отвътре, но да промени някое убеждение, което вероятно стои в основата, или да промени поведение, което вече не му върши работа. Като примерно тия меките граници или страха да се изправиш, да се заявиш или това вечно да се трудиш прекалено много, нали, да си перфекционист. И ние с тези с пренареждане на матрицата с лекота отиваме до първопричината, до онова събитие, до онази случка, която лежи в основата на това поведение или на това себеразгромяващо убеждение. Нещо повече дори. С пренареждането се връщаме и разбираме каква е семейната история. Можем да поработим дори с семейството, нещо като констелация в медитация и тез. И ние там, аз отвеждам клиента там и го насърчавам самият той, сегашният той, който е силен, който иска да помогне на себе си, мислено да си представи, че потупва на миналото си аз. Прилага му тез, води успокоителен разговор, замразява душманите или ги отмразява или пък прави онова нещо, което не е могъл да направи тогава. Най-редовно, примерно, когато някое дете е страдало в училище, дали учителка му се е присмивала, дали някои там съученици са го тероризирали
я викаме учители, я викаме родители, я викаме директорката да раздаде правосъдие. Или пък ако има някой груп родител, ние викаме неговия майстор, ако е той, неговия родител, бабата и дядото, разбира се. И така просто настава едно спокойствие, като видиш, че твоя душманин е под контрол и слуша. Нали, за едно дете, от гледната точка или през очите на малко дете, това някак си стига много по-дълбоко, защото са ангажирани такива емоции, сетивни усещания, каквито използваме в ТЕС. Ние все едно говорим не просто на съзнанието, но говорим и на тялото, и то става толкова осезаемо. И тези вътрешни картини, които човекът вижда в пренареждана матрицата, стават ярки, по-ярки, отколкото самия спомен. И става нещо като нова реалност. И искам да посоча две неща тук. Първото е, че ти си човека, който доведе матрицата в България преди доста време. Колко време? Аз я учих в 2009 година и после в 2010 започнах да се занимавам професионално само с ТЕС. Да. И най-вече с пренареждането. В 2012 ходих и молих Карл да дойде в България. Той не склони и аз му казах, моля ти се по мен, нека да я преподавам. И той се съгласи да я преподавам, но от 2012 година я преподавам, но 2014 година вече го докарах в България. И той обучи първите ми колеги. До тогава просто нямаше хора, които да прилагат пренареждане на матрицата до 2014 година. Октомври месец и миналата година чествахме 10 години на пренареждане на матрицата, на Бареп. И тогава той направи и ТЕС и пренареждане на матрицата. Това бяха семинари, на които бяха се събрали, т.е. привлякох. Имаше 5 лекаря, медицински лекари, доктори, имаше 3 много известни терапевти, имаше един много известен бизнесмен. Няма да казвам името, защото и фирмата е със същото име, но просто имаше дори гости, които разказаха за това посещение. Нали, имаше и журналисти, имаше хора, които писаха след това статия за списание Осем. И аз измолих Карл, нали, и те да присъстват, за да могат. Иначе как автентично можеш да разкажеш какво е това нещо? И те присъстваха за 2 дена. Така че това бяха наистина прекрасни моменти, в които и Карл ми помогна да създам общество на пренареждане на матрицата в България. Общество на хора потупващи, на ТЕС потупващи и на хора прилагащи пренареждане. Той като преподавател има много... Сега за мен е загадка как толкова обран човек може да говори такива неща. И да докосва по този начин. Британец не така си го обяснявам и аз. Но връщам те само към това, което разказа за пренареждане на матрицата, защото ти няколко пъти спомена вътрешното дете. Отново аз знам какво имаш предвид, но за да стане ясно, когато ние се върнем в травмата, когато влезем един вид в матрицата, ние се връщаме в онази възраст, на която сме били. За това така Ирена говореше за вътрешното дете. Не си представите, че само ако сте деца, можете да го правите, ако сте възрастни, не. Така мисля, че това беше важно уточнение. За човек, който никога не го е преживял. Това исках да допълня. Добре, много хора говорят за... Само ако може да бъдат много терапевти или такива мотивационни лектори говорят за това как ние трябва да се връщаме назад и да утешаваме нашето вътрешно дете. Лично аз, без да познавам ТЕС и пренареждане на матрицата, съм го правила спонтанно, мисловно, колкото съм могла.
И идеята и много други терапии, в това число пренареждане на матрицата и я третират като все едно да работиш с вътрешното си дете. Тя е много, много повече от това. Но много терапии се центрират върху работата върху вътрешното дете, работата с него, защото там са скрити много неща. Първите 7 години са изключително важни за формирането на нашето съзнание, за формирането на тези убеждения. Аз им казвам аксиомите на нашето съществуване, на нашия свят, за това как функционира света, какво правят жените, какво правят мъжете или какво трябва да правиш, за да оцелееш или за да успееш. Просто всички тези аксиоми се създават точно тогава. И затова е толкова важна работата с вътрешното дете. И пак това, което правим с тези пренареждане на матрицата, обобщавам просто за нашите така зрители и слушатели, не е нещо уникално в смисъл не се докосва от други практики. Важно е да го споделим, но начина, по който използваме и тези пренареждане на матрицата, качва това преживяване на тотално различно ниво. Да. Тотално различно ниво. И това е много важно да се каже изрично, защото аз самата... Работата ни е такава, нали? Ние с тебе непрекъснато четем и научаваме нови неща. Попадам на доста тромави методи, които се използват от години за работа. Конкретно визирам работа с вътрешното дете. Попадна ми една книга по-рано през годината и тя беше супер тромава. И аз през цялото време четях и си мислех, Боже, кой има време за това? Когато може да приложи днес или пренареждане на матрицата, нали? Той изглеждаше толкова изкуствено. Но сега това е моята гледна точка. Знаеш ли, Гери, добре е, че го повдигаш това нещо, защото наистина те има този терапевтичен ефект, който докато не го изпиташ, не разбираш, че не е просто да си говориш за нещо, което дори може да те ретравмира, а го преработваш. Не е просто разговор, а все едно сменяш неврологията. То буквално точно това става. Нервните пътища се променят, защото вече не важи старата програма. И става, това е интензивно. Не е за всеки човек, не е за хора, които не могат честно и откровено да погледнат в себе си, да си признаят някои неща. И да искат да поемат отговорност. Да. Някой път как да кажа, винаги помнете да бъдете състрадателни към себе си, защото човек винаги прави най-доброто, на което е способен. И ако не го правите, ако ви е трудно, ако сте склонни да се самозалъгвате, вероятно има основание, т.е. има нещо там. Не ви е дошъл падеж, аз така му казвам. Не сте готови още. Защото може би не знаете, че съществува нежен начин, такъв какъвто са тези пренареждането, в който наистина да отидеш и да дадеш утеха, да дадеш изцеление на тази част, най-уязвима част от теб, която е замръзнала там в безпомощност, в безсилие или в това ужас, нали, как трябва да се оцелява тук, или трябва да бъда най-добрата, или не мога да спра, или винаги трябва да съм перфектна. Значи съществува начин и то е относително бърз, не е вербална терапия, макар че прилича, но е нужно човека да бъде наистина отворен и честен със себе си. И ние ти даде доста примери за това нещо. Ще ни покажеш и на практика нещо. Практиката ще бъде утре от 20 часа на канала на Българската асоциация за развитие на енергийната психология. Заповядайте утре. Има събитие, ще намерите и ще направим споделя линк. Да, ще го споделя и отдолу под видеото. Да, прегърни вътрешното си дете, за да могат хората да го усетят, да го почувстват наистина телесно, психотелесно. И тук имам още един въпрос. Доколко това, за което с теб си говорим сега, може да бъде прилагано, т.е. като самотерапия
човек сам да терапевтира себе си и доколко е важно да работи с някого. Защото вярвам, че много хора си задават въпроса, то ако е толкова лесно, аз мога и сам. Така ли е? Мога ли, не мога ли? И то резултатите показват. Ако е толкова наистина лесно, понеже на мен ми се отдавало много лесно и съм си мислила, че всеки може. Самата аз наистина много неща съм направила с потупване върху себе си. Нямаше хора, аз нямах колеги. Моите колеги имаха часова разлика. Имала съм такива слаб партньори, се казва, когато си потупваш с някой с 10 часа разлика. И за това съм работила сама. Но откакто имам колеги в България или някъде, много по-добре е да се работи с човек, защото първо има правила. Ако си наясно, че имаш травми, сериозни травми, като физическо насилие, като изнасилване, като някаква голяма драма, нещо, или на твой близък човек това нещо се е случило. Това е вторичен вид травма. Тогава най-добре е да се обърнеш към професионалист. Някой от практиците на БАРЕП. Там има, намери практик. Но с тези практики, ти си направила много практики, много тест медитация, аз съм направила много такива. Хората могат, потупвайки си с тях, да си решат доста проблеми. И въпреки всичко, ако искат да задълбочат или ако искат, стигнали са до някъде, обаче нещо, резултата не идва, това означава, че толкова са на този етап ти е нужно някакво подбутване, някакъв пробив. И точно за тези моменти е да дойдеш на онлайн семинар с мен, предстои точно такъв за вътрешното дете, изцели вътрешното си дете. Или да дойдеш дори на още по-дълбоко обучение, каквото е сертификационното обучение по ТЕС. И повечето хора избират да продължат и да учат и пренареждане на матрицата, защото то просто е уникално. Аз предупреждавам хората, че ще ги отвее, че няма да знаят какво ги чака и те накрая отново са смаяни. Когато не познаваш нещо, нормално е да си изненадан. Да. Говоря като човек, който е преживял едното и другото доста пъти. Ти ни даде толкова много информация, че аз малко така бавно включвам. Шегувам се, разбира се. Много ми харесва нашия разговор, но разкажи ни малко за онлайн семинара, който предстои за вътрешното дете. Това е нещо, което ти за пръв път правиш, нали? Да. Точно по тази тема имам предвид. Той ще бъде в следващата неделя, не сега, а следващата неделя. И ще бъде в 2 части. Но това съвсем не означава, че ние ще работим само върху тези неща. В зависимост от това как дойдат хората, с какви проблеми и с какви заявки идват, аз знам как да ги отведа и да им помогна да изцелим тези травми, които са донесли. Ние ще се фокусираме върху травми върху майката или травми от бащата, защото в крайна сметка някои неща само мама може да ни даде или само тате може да ни даде. Или пък много често ние проектираме очакванията си или това, което сме видяли от мама или от тате върху нашия партньор. И имаме очакване, че той ще постъпи точно така, както нашата майка или нашия баща постъпват. Респективно, жените очакват, че мъжът им ще бъде като баща им или няма никога да бъде като него. А пък то не е точно така. И изцелявайки тези рани, които имаме от нашето детство, от мама, ако е нужно от някоя учителка, това са ранни детски травми. Това е, запомнете го по този начин. Тези, които са ни формирали, особено ако знаете за такива ваши травми, които не сте могли да преборите по друг начин, добре дошли на ТЕС. Гари Крейг, аз съм негова ученичка, доскоро бях единствената българка с неговия академичен сертификат. Сега само единственият преподавател с такъв сертификат по ТЕС. Гари Крейг казва, че винаги можем да изцелим себе си, работейки върху себе си и да изцелим и нашето вътрешно дете.
И така, работейки с травмите, това е нашето емоционално здраве. Има такава връзка между емоционалното здраве и самоувереността. А, ние фактически, работейки върху тези емоционални травми, увеличаваме емоционалното си здраве и оттам успеха в коя да е област в живота. За мен ежедневното прилагане на ТЕЦ е като емоционална хигиена. Тоест, това е базата, това е минимума, и оттам нататък работата в дълбочина е точно работата с конкретни събития, не толкова травмиращи събития, които са ти променили живота към, нали, в някаква драматична посока. Така че това е надграждащо. Но първо започваме от всеки ден, задължително, и от опит знам колко трансформиращи са твоите събития. И честно казано, радвам се, че предстои нещо толкова дълго. Имам предвид еднодневно, по-дълго от 1 час, и то предстои съвсем скоро. Ние ще сложим линк към практиката утре, както обещахме, и към семинара другата неделя в описанието на видеото, в YouTube в видеото, в Facebook, изобщо там, където е видеото, ще дойдат и линковете. Така че каня ви, включете се, струва си 100%. Ирена, има ли нещо, което Нещо да кажа. те питам? Да. Ако помниш как завършва презентацията на Карл за пренареждане на матрицата с думите на Ериксон, създателя на хипнозата, никога не е късно да имаш хубаво детство. Точно така. Щастливо детство. Тоест, винаги можеш да преработиш тези неща, които ти пречат да живееш пълноценно сега. Точно така. И ако се чудиш дали имаш такива, ако имаш случка, за която се сещаш отново и отново и отново, имаш. Това е най-лесният критерий за мен. Ирена, аз много ти благодаря за този интересен разговор. Оставяме микрофона отворен за следващите пъти, в които ще говорим. Отново, каня ви, включете се в обученията, защото си струват. Демонстрацията утре, семинара след 10 дни, другата неделя, мисля, че е 16. Да, 16 ноември. И изобщо следете това, което правим, защото има смисъл. Абсолютно. Само да кажа, че записването на ранната цена е сега до 10. Разбира се, това е важно. Цена от 199 лева. Ако ходите на терапевт, ще ви излезе много повече. Но, Гери, много ти благодаря за този хубав разговор. Зададе ми такива въпроси, но явно имаме химия с теб. Каква изненада след повече от 10 години. Радвам се, може би това е така, защото и двете вярваме, че знанието се споделя и че помагайки на другите, вървим напред. За мен това е. Правим света едно по-добро място. Правим света едно по-добро място. Сърдечно ти благодаря за нашия разговор и до нови срещи. Чао!